На гости е Мария Николаева. Добре дошла. Благодаря, благодаря за поканата и здравейте на всички, които гледат този клип в момента. Благодаря, че отделяш време, защото знам, че доста неща правиш, принципно. Шеташ си, доста си активна. Уча в момента. Учиш, какво учиш? Ами в момента карам магистратура в Национална спортна академия, спорт, фитнес и здраве, нещо, което се и занимавам в София. А преди това какво учи? Преди това съм завършила, да, бакалавър, учителски и тренерски отново в НСА, но реших, че нещо като по-скоро като здравеопазването и като активен начин на живот повече ме влече от учителстване и тренерстване. Добре, как влезе спорта в живота ти тогава? Ох, аз като малка бях супер хиперактивна. Супер хиперактивна и мой. Супер хиперактивна, не само хиперактивна, не само, да. Супер хиперактивна. И майка ми когато се отърве от мене, имам чистото, смисъл тя не ми го е казвала, но така всеки път ми викаше молеца, запиши нещо. И аз така първо минах през волейбол, през тенис и накрая нещо, какво каза, записаната на хандбол, край. Имам записана на хандбол и край. И така почна да тренирам, там да се хабия енергиката и много се радвам за което, че майка ме записа още в първи клас. Уха! Да, в първи клас, значи да от тренирам. Сега, от доста малка. И аз затова мисля, че най-хубавото нещо в момента родителите да запишат детето си на някакъв спорт, за да могат да развият в него навици и за да могат много държа да отбележат, че тренировките по никакъв начин не пречат на ученето. Което е, защото всеки казва тъп спортист, така нататък, това въобще не е вярно, даже концентрира детето и го кара да е много по, как да кажа, всичко да му е по програма. Фокусирано. Да, точно така. От 8 до 10 тренировка, от 10 до 12 учене, от 1 до 6 училище, например, да. Нали. Но да, като цяло друго мнение в момента в пространството, че едното пречи на другото. Ами да, то е малко подвежда, защото първо, нали, аз като гледам някакви хора, които са, нали, да, такали за спортната дейност, нали, те изглеждат, нали, вече готови с атлети такива, аз като ги гледам си към, добре, колко време ще ми отнеме, нали, аз да не съм стигнал до тази форма, обаче изглежда малко обезкуражаващо, разбираш? Да, между другото и аз съм била в такива моменти, да. Първата си мисля, сега ще направя 10 коремни преси, да. 20 улица е горе и веднага ще съм като, нали, Арнолд Шварценегер. Това е много хора по принцип ги демотивира и аз затова по принцип си имам такава, да кажем, собствена концепция, която някой ден, дай Боже, да се развия, че по принцип е важно повече начина, по който те кара да се чувства спорта и здравето, което ти дава. Защото формата е, нали, на страна може да оставим, сега хубаво е да си здрав, нали, влияете на самочувствието, на оценката за себе си, нали, но тези позитиви, които ти дава спорта, които няма къде да ги намериш другаре, нали, колкото и да пиеш добавки, пример, но, нали, витамин С и така нататък, витамин D в момента, които се въртят. Значи според мен единствено такава протекция и превенция ти дава спорта. Тя дава, спорта превентира всякакви заболявания, състояния, аз ти го споделих и предишния път, да. Сърдечно-съдови, белодробни заболявания, всеки един орган в тялото има нужда от движение. В смисъл, дори ако трябва и панкреаса ти работи по-добре, когато ти се движиш. Смисъл не до когато залежаваш. Аз това го свързвам. Човека е машина, както една кола, като я оставиш в гаража, акумулатора и пада и спира да работи. Ако човек се залежи, примерно спира своята физическа активност, мускулите му атрофират и той не само, че не изглежда добре, а той не работи добре. В смисъл, той става от леглото, отива до кухнята и се задъхва. Това не е нормално човешко състояние. По принцип, хората. Всяко едно животно се движи, имаш куче, всяко куче ти стане и се задъха, звучи супер нелепо. Никога няма да стане, защото кучето е активно, така и хората трябва да бъдат активни същества. Това има друго нещо, нали, при депресиите казват, че добър съвет е да почне. Много да добър, да. Реално човек като изпадне в някаква депресия, изпира да бъде активен, не иска да вижда на никой, не иска да излиза на лънка, не иска да... Иска само да яде. Да, иска да сменя каналите, нали, на телевизора. Закисни във Facebook и Instagram и дават като, нали, защото като се движиш тялото, ти реално се движиш и мозъка, защото мозъка става по-активен, когато си в спорт, да речем,
ако тичаш леко, примерно, и след прямо там някакви километри, прямо километър-два, и почва мозъкът да работи по различен начин, защото кръвообращението става съвсем различно. Да, едното е кръвообращението, да, защото навлиза повече кислород и хранителни вещества заедно с кръвта в мозъка е единия случай. Другия случай е, че по време на спорт хората отделят хормони на щастието, това мисля, че почти всеки го знае. Спорта наистина е доказано, че може да те изкара от депресия, защото точно с отделянето на тези хормони на щастието ти малко по малко, и първо, че не забиваш в тоталната депресия, която може да ти донесе нали, такива самоубийствени мисли, което нали, ясно така. И другото, което е, че по-лесно излизаш и по-лесно забравя за проблемите. Мен ми се е случвало, сега супер тъп звучи, ама карам с гаджето на живот и смърт. Отивам, правя се една тренировка в залата, да. Правя се една тренировка в залата, един час човек забравя за всичко. Което, в смисъл, дори това дава, нали, някаква малка представа колко добре може една физическа, едно, как да кажа, едно физическо натоварване да повлияе. Другото, което е, значи аз съжалявам, че повече взимам думата от тебе и че само говоря. Въобще не съжалявай. Да, защото аз много чета по тези теми и ми е много интересно. Другото, което е, значи една ситуация в 21 век, където сме заобиколени от стрес. Нали, особено в големия град, знаеш, стресът е дори на светофара, като се дишкат някои ти бибни и се изнервяш. И ситуацията ти не може да излезе, дори или на шефа ти, не можеш да му кажеш нищо на този отсреща и примерно излезеш 8 часа сутринта от вас, първо жената тая досала или мъжа ти, после на светофара тая досала и накрая шефа ти тая досала. И всичките тия пъти ти дигаш кортизола, който е хормон на стреса, дигаш кръвното налягане и примерно ти... Тялото ти се стяга. Да, точно. И ти нищо не правиш, ти просто излезеш и скаш влага. Да. И това е най-лошото. По принцип, още по-лошо е, когато ти се сети за втори път скандала и ти виждаш, че и пак седиш и нищо не мога да правиш. Мисля, скараш се с шефа ти, си почваш да си викаш в този тъпия ми шеф и пак дигаш кръвното. Да. И човек е така се получава по принцип тези всичките състояния, нали, високо кръвно налягане от нататък, инсулт, инфаркт и тези лоши, нали, така как може да... Сърдечно-съдовата система. Деца вика за 5 секунди може да загуби живота. Дет всичко се гради и така нататък. И затова го дават като много добра превенция. Стане ли нещо такова, изнервиш ли се нещо, нали, говорихме за натъжанието, нали, изнервиш ли се, почувстваш ли се зле, отиваш, ако трябва блъскаш по една круша, изкарваш си енергията, нали, пада ти кръвното налягане, все едно нищо не се е случило. Така че спорта е превенция на заболявания, на стрес и дори на, както казахме, тия когнитивните функции на мозъка, където така карат, примерно, да влизаш в депресия или дори Алцхаймер, множествена склероза. Това са заболявания, които само спорта ги превентира по такъв силен начин. Значи, особено в чужбина, тук в България е ясно, че изоставаме, нали, с всичко, но дават в лечебниците, дават на възрастните хора да заучават движение чрез спорт. Примерно танци. Чрез танци, да. Да, точно така. Танци. За да може мозъка им да работи, не само да работи, нали, с някаква активност, ами и същевременно и да заучава нещо, защото той трябва да учи. И не може само да чете. Това е много добре. Аз ти четеш, аз чета много, нали, фенове сме на четенето. Да, но всички да четем повече. Четете, хора, важно е, да, много развива мозъка и не ви позволява да правите правописни грешки, докато пишете съобщения в чата, което е много важно. Запетайки ти също не са, да, лоши. Виждате къде ще се пише запетая и къде точка. Така, много е добре тази активност, нали, която е с заучаване на някое движение, кара мозъка да работи на съвсем различна частота и помага супер много за превенция. И не на последно място, примерно деца с увреждания, да кажем, един конен спорт дори много добре им влияе и на физическото и на менталното състояние, което имат. Да, и на менталното, защото по този начин придобиват емпатия. Да, и примерно защото на един аутист... чувстват на животното. На животното, да, точно така. И на аутист, примерно, аз съм гледала точно с това примера, връзката му с коня. Той не се разбира с хората, но коня му влияе примерно по един много добър начин. Абсолютно. Това е много, много важно да имаш. Поне децата или в подрастваща възраст да се възпитат или да бъдат заобиколени от животни, или да ми бъдат, да, показани животни. Да. Специално за коните ми е много тегало, като видя обязден кон, защото, нали, съм свикнал да ги гледам в природата, да, като видя свободен кон да бяга направо и се отваря душата. Да. На Сремтериуск съм виждала и много красива гледка като цяло.
бяха такива диви коне точно където съм. Много са, много са яки. И аз обичам кончета. Добре. Да си поговорим тогава малко за храната. Любимата ми тема. Има много неща, нали, в тая тема. Имаме добавки. Има някои хора, които казват, че няма значение какво ядеш, важното да се движи достатъчно. Нали? Има хора, които не ядат определени неща от животински произход. Те могат ли да бъдат в добра спортна форма? Защото те постоянно се подиграват на вегетарианците и веганите, че нали, били изсъхнали, бледи, така е, да. И после ще кажа причината защо, нали? Сега ще отнема сигурно едно половината видео, но... Отнемай! Но аз по принцип на тия две теми хранене и спорт не мога да мъхна. Така, значи по принцип да кажем първо за веганите. Наистина има нужда хората да спрат малко да ядат месо, защото една от нали, причините за климатичните промени е точно това производство на месо. В повечето случаи обвиняват кравите и газовете, които са отделят. Точно така, от тях и наистина това влияе на околната среда. Една от причините според мен е да това веган движение да влезе, освен хуманна гледна точка за животните, е и заради околната среда. Много. От друга страна, при жените, значи аз съм чела една книга, където казаха как малките деца не обичали месо и така нататък, това е така, но там се споменаваше, че все едно месото не е човешка храна и децата го доказвали. Не, значи когато човек е най-активен в живота си, примерно да кажем от 16 годишна до 26-30, да кажем нещо е такова, зависи при мъжете и жените различно, той има различни нужди от храна. Когато е дете, той няма нужда от толкова от белтъци, нали, в женевето си. Мисъл, няма нужда от месо. Същото и при жените след 30 годишна възраст. Много честно, не знам дали имаш такива приятелки, след 30 годишни те казват, не ми се яде месо. И стават вегани. Наистина, не им се ядат и млечни продукти, почват да се фермират, имам нали, лактозна нетолерантност и така нататък. Взето като телевизора говорят, виждат нещо по телевизора, да. Имам такава болест или нещо такава нетолерантност, почвам тази диета, защото той ми каза. Така е, да, това е по принцип доста неправилно и всеки човек по принцип се води, че трябва да си познава тялото, но това, което медиите накарат, нали, казват готен е вреден, готен е вреден, и ти на третия път, като ядеш готен, примерно нещо готен, искаш маля кориен, ми се подуласа, да, тежко готен, ми стана... да, непоносимост, което сега вече си е малко така подсъзнателно. Но аз мисля, че наистина има, трябва да има хора, които не консумират месо, защото, нали, тя темата е по принцип много обширна, но да, да има... Те ги свързват с кръвните групи, нали... Това не е вярно според мен, нали, аз не съм диетолог, крайна сметка и не мога да кажа, нали, така е радикално мнение, но няма как по кръвта да се реши какво трябва да ядеш и какво не. Тази кръвна диета, аз още първия път като я чух, това е много безмислено. Да, в смисъл, те постоянно измислят някакви штуки. Да, нали? Това е лошо, че постоянно се измисля нещо и хората видят на някой резултата и в ковчот и казват, аз тази диета ще я правя, защото той е много отслабна от нея. А то има нещо друго, примерно, те сега викат инфлуенсъри, нали? Хора с влияние, да, които имат последователи, решават, че трябва да продадат нещо на тези хора. Да, това е много лошо. И почват да се съчиняват някакви абсолютни медицински недоказани неща. Така е, да. И това го предават на хората като някакво велико откритие и просто става мултиплицирано. Ами аз точно, да, това за инфлуенсърите по принцип много ме дразни, защото аз съм, нали, пак казвам, завършила в НСА, карам си бакалавъра там, в спортни среди съм, говоря с такива авторитети, наистина поддържам връзки, чета постоянно, работя в магазин за добавки и оттам чета постоянно, идват ми наистина хора с заболявания, коментираме така нататък и пак не мога да кажа, че аз мисъл да хора и да давам на някой съвет какво да прави. Да. А следващия момент идва някой, която е си платила последователите, примерно там 5 пъти, си е снимала 2 пъти така по-разголена и хората се е последвали и почва да дава съвети как да се живее. За мен това е неправилно. Еми неправилно, защото ако имаш 100 човека в една стая, ти е 100 различни неща тия хора, имат 100 различни организма. Така е, да. Също не може да... Да, един наръчен всички да се слагат, нали? Да. Да продължим за веганите, причината, нали, да са така изсъхнали и така нататък е точно това, че... Грубо казвам, те са си доста активни хората, ама
просто те се подиграват, нали, с тях. Еми имат много често анемия. И това е вследствие на точно спиране на животинските продукти, защото тези, нали, компоненти в животинските продукти няма как. Значи растителните, растителните белтъци и животинските белтъци са две коренно различни неща. Нали, пак са белтъци, пак, нали, трябва и от двете да се приемат, но не можеш да очакваш това от животинския белтък да го получиш това от растителния белтък. Това, което е реш от телешката боржова, не можеш да се го набавиш от боба, въпреки че той е много богат на белтъчини. Яще боб и леща. Хубави са, но яще и месо, е моето мнение. Аз съм спирала за малко, нали, месото и ми повлияе доста лошо като цяло. Въобще не ми хареса ефекта, който се случи. Та така, това, нали, за веганите, пак казвам, всеки си е сам за себе си. Нали, ся, не си карайте организма, ако ви се яде месо, да се напирате да не ядете месо, защото по този начин, нали, сте чели, че е окей, че месото е токсично и така нататък. И същевременно, в смисъл, слушайте, тялото си е моят съвет по принцип. Да. И се съветвайте с правилните хора и четете повече по тези теми. А тия хранителни добавки можем ли да ги взимаме без да тренираме и да са супермени? А не, без да тренираме не. Искам да кажа, че съм много за хранителни добавки, не само защото работя в такъв магазин, а защото съм тренирала и със и без хранителни добавки. Но може ли и без? Без, значи само от храната, ако очакваме възстановяване. Какво е нормално? Предполагам, че стане в по-дълъг период от време. По-дълъг период, да, и може би малко по-унищожително за организма, така да кажа. Защото всяко физическо натоварване е стрес. Ти по принцип на тренировка отделяш хормони на стреса, особено ако е по-интензивна, изтощаваш мускулите, изтощаваш всичко в организма си. И когато ти отидеш след тренировка и спиш прана на обеца, енемени коселини или протеини или каквото да е, ти помагаш на тялото си. Не му вредиш. Но сега има вече някои по-такива формули, като фетбърнери и така нататък, което е ясно, че може малко да навредят. Но все пак има добавки, които са добре да ги приемаме, имаме добавки, които не са добре да... не са за всеки, с една дума. Ами, не ми е странно, аз не съм приемал добавки никога, ходил съм само веднъж на фитнес. Няма да казвам какво стана, защото... Кво стана? Бях ученик, нали, един мой съученик тръгна да ходи на фитнес, нали, и да става такъв един голям, викам, да, аз защото съм слабичък, нали, преди бях много по-слаб сега. И викам, да, ще им на фитнес, нали, аз да ставам по-силен. Да се нацепиш. Да се нацепя, да ставам батка. И отивам, нали, с този моят приятел, той, нали, отивам в залата, аз, понеже нямам никаква култура спортна, ходил съм като тинейджър, нали, да тренирам баскетбол. Това е добре. За много малко. И влизаме в залата и аз нямам идея. Кого да правя? Към кого да правя? Той вика сега, нали, седим на този ред, направи 20 оттисна. Загърди. Е добре, това упражнение. Към добре готово, няма проблем. Сега ми правят, нали, 20, там такива. И готово. Аз мисля, че нещо друго трябва да правя. Аз не знам, че трябва по-напоро трябва да загриеш, после трябва да имаш някакво време между сериите. И отивам при него веднага. Добре, готово, направи го. Кажи следващото, какво да правя. И той вика, взими сега тази гра. Дигни на 20 пояс, нали. И други имаш едно такова, той е за трицепс, но за бицепс. За бицепс, нали. Направи го ти 20 пъти. На другия ден общо взето не можех да се съвлека. Нормално. Не можех да се вържа обувки. Ето, виждаш ли, това е стрес за организма. Смисъл, ти разкъсваш мускулните влакна и си създаваш стрес на организма. Ето, това имах предвид преди малко. И във връзка с това искам да кажа, че, нали, някой, ако иска да тръгне да спортува, да почне от нещо много малко. Да, ако е наистина е обездвижен човека, както през повечето време аз съм обездвижен, с нещо малко, но сравнително често, нали, и вече оттам, върху тая база да се развиват упражненията. Защото както аз тръгнах без никого, нали, с
с кофто начало да тръгна. Трещява да е по-добре да си тръгнал с някой, който да ти обърне внимание през цялата тренировка. Аз съветвам поне първите няколко пъти да сте с някой. Смисъл, да има някой, който, дали ще е приятел, който е по-напред, дали вече треньор се вземат хората, нали, защото много често още на първата тренировка, примерно особено от дамите, аз ще тренирам с жени в, нали, в София и ми казват, абе, аз съм идвала в, нали, на тренировка, но всички ме гледат, аз не правя нещо правилно и купувам си карта, идвам на една тренировка и спирам. Да. Нали, това е много тъпо. Но и аз разбирам, защото аз, айде, тренирала съм хандбал преди това, нали, играла съм в зала. Ама и аз като влязах за първи път в фитнеса, помня един уред, той беше за клек нещо и аз не го бях освободила правилно, но съм си сложила слушалките така и не чувам нищо. И явно съм блъскала всеки път желязата и то се чува удряне на желязо. Сено си ковач. Човек, да. Ма аз съм с слушалки и не чувам. И идва шефа на залата и ми вика, прощавай, ама тук се освобождава уреда, ама такъв ми се скара. Аз после една седмица, ма беше срам да стъпя в залата. Честно ти казвам. Та, на всеки със случай, ето казвам и на мене, мисля, аз съм тренирала, не съм, нали, някаква начинаеща, но влизам в фитнеса и теориите са ми нови. Нормално, смисъл, ти няма как да си научен. Затова всеки път и за да не се загуба мотивацията, защото като с някой, мен много често приятелки е така по същата логика, искаш ли да дойдеш да тренира с мене, за да имам мотивация. Сега в началото винаги си трябва, после човек се научава сам и въобще не му трябва никой с него. Ами то, взето, да. Ако не можеш да тренираш сам и с друг човек, няма да ти помогне, защото ти реално един вид са за... Може би в някаква степен, може би, ако си по-малко свикнал да тренираш от партньора ти, може би ще се стремиш да се движиш с него, да, обаче ако не можеш автономно да се мотивираш да отидеш да тренираш. Това е много лошо и тук искам да започна темата с мързела, значи за мен е много чудо, като някой каже, мързи ме да тренирам. И аз следващия момент казвам, да, човека ме да мързи да ядеш. И те ми казват, ми не, то ми яденето е физиологична нужда. И аз тук пак мога да напомня това, че и движението е физиологична нужда, защото човек трябва да се движи. Ние не сме столове, не сме дървета, не сме камъни да седим на едно място. Както е физиологична нужда да ядеш, така е физиологична нужда да се движиш. И никой не ти казва, отивай в залата сега и клякай с 100 кила. Мисъл, ако трябва да отиди в залата и върви един час на пътеката и си тръгни, но се движи. То така се почва. Днеска ще вървиш, утре си кажеш, а мен вече ми се тича. Други ден ще кажеш, а мен спринтове ми се прави. Трети ден ще кажеш, а на мен ми се кляка тук с тежко. И то така се почва, смисъл, никой не се фърля с рогата на прилив в началото. Важно е да започнем. Абсолютно. Да, първата крачка и имаш едно друго, дето ми направи впечатление, да се появяваш всеки ден. Смисъл, дори да не правиш някакви много тежки неща. Да си там. Ти отиваш там, постой си малко като искаш, то в един момент ще почне да ти се прави нещо. Да бе, ако трябва само един стречен пусни, да, защото всеки си има дни и дни. Точно, смисъл, да. Когато с много енергия, когато с малко енергия, вните с малко енергия, напред една разгрявка, да ти влезе кръв в мускулите, да ти влезе кислород, значи стречен гайд също толкова полезен, примерно йогата, пилатеса, това са, нали, стречинг техники за укрепване на тялото. Защото както трябва да си силен, така трябва да си гъвкав. Той има качества, нали, то, който аз сега къде не ги учим, нали, за нормалния човек няма значение, нали, сила, издържливост, бързина, гъвкавост, ловкост, това са качества на човека. И по принцип най-добре е, нали, от функционална гледна точка да развиеш всичко. Както си силен, нали, мускулест, така и да имаш ловкост. Примерно, като дори в шофирането, ако имаш ловкост развита, ако тръгне някакво ПТП да се случва, ти с ловкостта можеш да си помогнеш да го предотвратиш, както и като си гъвкав. Значи гъвкав си, изтърваш си покупките на земята, навеждаш се, изправяш се и изтърваш. А не, нямам гъвкавост, навеждам се и си късам менискуса. Случвало се е на познати. Смешно, но не е смешно. Смисъл. Да, така е. Смисъл, спорта помага в ежедневието на 100%. Това искам да го подчертая, защото не е само гледна точка на самочувствието, което дава да си във форма, нали, да получиш два комплимента там. Смисъл, ти може, нали, и го за друго, може си умен, може си красив, нали, смисъл, може си дебел, ама пак да си получаваш комплименти. Но е важно това да можеш да си функционален в ежедневието си. Ами да. Абсолютно, то не е само това. То е, нали, понеже ти се произвеждат някакви неща в мозъка, докато спортуваш, получаваш, нали, чувство за завършеност на удоволствие, даже, удоволствие. Да. И, нали,
дори зависимости, сравняват го с зависимостта, нали? Тоест като начин да се пребориш с зависимостта, нали? Защото подобни неща се отключват от мозъка при приемане на субстанции. Да, така е. Ами да, и... Като казвам субстанции, имам предвид и захар даже, не, да, не е тежките наркотици, леки и така нататък. Захар и всичко, всякакви удоволствия, които, нали, ги сравняват и казват, нали, спорта е, нали, здравословният начин, за да получите такива, нали, химически... Да, затова не яща захар, не приемайте други наркотични вещества и така нататък, отидете да се раздържите в залата, ще получите същото удоволствие като цяло, но шегата на страна, да, това е така напълно и аз съм, нали, по принцип си е доказано и съм на това мнение като цяло за чувството. Иначе мога съм, като свърша тренировка, понякога съм се чувствала толкова добре, съм сол и мозъка ми и някакъв... Яснота им казва, че... Да, не, точно така е нещо, дори... Користия и яснота, нали... Чувстваш се окей, съм сол, нищо хубаво не се е случило, ти просто отиша да се натренираш и същевременно се чувстваш супер удовлетворен от това, което свърша. Да. А пък, дори, как да кажа, съм сол, ни да си изкарал пър, ни да си направил нещо, просто се тренирал. Което е... Да. То е якото, това е доброто. То е, реално спорта ти прави тая клетка, която ти тялото по-здрава, реално. Спорта ти дава това, което много неща не могат да ти дадат. В смисъл, наистина, как да кажа, няма една сфера, в която спорта да не е окей. Okay. Дори в момента да се опитвам да се сетя за някакви негативизми, които можеш да получиш от спорта, не се сещам. Някоя травма, но ти може да си направиш травма дори като вървиш. Да не говорим, че травма в спорта, ако тренираш правилно и ако тренираш адекватно, няма как да получиш. Това загаднахме преди малко, болки в кръста, болки в колената, болки в стави и сухожилия, се лекуват със спорт. Защото укрепне ли мускула, укрепва и самата става самото сухожилие. В смисъл, болита кръста, укрепваш си мускулите на кръста, успяваш да бъдеш продуктивен, да спрат тези болки. Примерно болята колената, укрепваш бедрата си, мускулите на бедрата и си окей. Okay. Нямаш нужда от лекарства, нали, приемане вътрешно или мазане, нямаш нужда от наколенки, нямаш нужда от всякакви такива глупости. Просто спорт и си окей. Okay. И си машина. Абсолютна машина. Да, това е, да, като, нали, с тая тема, нали, дали има негативи и позитиви, според мен няма негативи в спорта. Е, ако са прекалят със спорта и... Да, но това вече е заболяване. Зависи в коя фаза, нали? Ако си някакъв, нали, дългогодишен спортист, ти знаеш как да почнеш тренировката, как да се направиш стреча, примерно, или... То има и след тренировката. Да, имаш разпускане. Да, това е, ако знаеш как да тренираш шумно и ако знаеш как да тренираш така за себе си, аз просто не знам по-лошо може да се случи и аз съм правила травми на тренировка, особено на хандбола, като съм тренирала, но това винаги се случва от невнимание, от недостатъчно загряване, в залата е студено, нали, някакви външни фактори са, не е самата тренировка, не е самото натоварване фактора, а това примерно, че е студено, не зависи от тебе дали е топло в залата или е студено. Добре, как отговаряме примерно на някой, който каже, аз нямам време да тренирам, много съм заед. Ох, човек, аз много ме убива това нещо, да. В смисъл, наистина много ме убива, защото от гледна точка на аз по принцип повечето пъти, когато работя на две места. Най-малкото същевременно уча, и сега даже тази година ми се събра, нали, курсове по английски, магистратурата, работя си в магазина за добавки и отделно водя тренировки на жени, която едната може в един часа, примерно другата в 3 часа и така нататък, нали, доста разпокъсано. И никога не съм си казала, днеска нямам време да тренирам. В смисъл, ако трябва един час да е ако трябва да е 30 минути тренировката, нека да е тренировка. Аз това и твърдя, примерно за хора, които работят по 12 часа, работила съм по 12 часа, не го казвам гледна точка на човек, който не съм. Отиваш, затваряш се в почивката си и правиш, пускаш си в интернет, в YouTube, има сигурно 1000 клипа за тренировки 6-8 минути. Тази 6-8 минутна тренировка, когато ти завърти кръвта през всеки крайник, нали, да мине, нали, като дигне пулс и така нататък, ти е толкова добра, колкото примерно
да отидеш да отделиш време за тренировка. В смисъл, да. Движете се хора, дали ще е 6 минути, дали ще е 8 минути, дали ще е само една разходка да место, нали, да качи стъпалата, место ескалатора, или место асансьора, или докато да не пратиш някой колега да ти купи нещо от магазина, да си го купиш сам, това е движение и това е нужно. За хората, които седят на компютър, които не могат да стават, ето така, тези 6 минути тренировки, включваш сега от телефона, прави си табата, това са перфектни тренировки за завъртане на кръвта. Дори за тираджи стават, защото има уред на тираджи. Аз съм ги пратил тираджи, той си тренирал в камиона, той е... Ева, на приятеля тираджия тогава. Стъмбата. Да го поздравим. Поздрави, да, стъмба. Да, и аз имам така, даже този, който, само секунда, той мисля, че фермата беше спечелил. Той работи в Америка и си има собствен тир. И го кара постоянно и отзаде точно така в тира си, да, е направил фитнес с лежанка, с всичко, за което си е направил. Ето хората как намират начин и следващия път човека ще ти каже, аз нямам време, а той има предостатъчно време. Да, бе, като имаш предвид, че примерно човека, да речем една новинарска емисия, поне 3-40 минути. 3-4 минути седиш и гледаш някакви негативни неща, които са се случили, защото те няма да кажат колко е неща са се случили. По принцип, да, това е много лошо. Аз това правя, аз те пак за да остана... Часови са гледат във Фейсбук и... Да, във Фейсбук и в Инстаграм, и това е много лошо, по принцип, да. И аз новините, които нали, казват и сега, аз точно това правя. Значи, когато се качвам на паметника, примерно като съм тук в Шуме или като се правя карото, слагам нейни слушалки, слушам с новините и същевременно вървя. От друга гледна точка, това губене на време в Instagram, в Facebook за мен е най-нелепото загубено време. Аз даже в момента, за да не губя време, съм си го направила 3 пъти през деня, по 10 минути отварям, колкото да проверя какво става и това е. И за да пуснеш някои публикация нещо. Да, да, смисъл не оставам неактивна, защото те хората, приятелките ми ме забравят като остана неактивна. И винаги влизам за едно стори, нали, ма пак казвам 10 минути говорим, това е за разтъкване. А иначе продължавам да си отговарям сега, повечето комуникация знаеш, никой не ти звъни да пита как си, всеки ти пише как си. Нали, комуникацията, нали, я оставяме настрани, но за самото разглеждане на Инстаграм, нали, на Фейсбук, 3 пъти на ден по 10 минути. Аз като в казармата направо съм направила. Ама да, така се чувствам по-добре, отколкото да губя време и само е така да гледам и... Значи имаш изграден самоконтрол до някъде, защото ти въобще не е лесно. Той не знаеш колко е пристрастяващо. Човек, аз преди си лягам в 8 часа и до 12 часа е така. В Инстаграм. Ми 8 до 12 стръпват ръцете, човек. 4 часа ги имаш. Но, да. И сега съм си казала, аз даже това съм и от 2021 година сте едно от целите, да си чета книги. По една книга на месец, нали, таргета ми е 12 книги, го изчита повече, по-добре. Нали, по-добре да си чета някоя книжка до каквато и да е тя, отколкото да цъкам на някой да му гледам живота, човек. Смисълто това е Инстаграм, е, споделя живота, да е даже повечето пъти е фейк. Ами, зависи, зависи. Аз мисля, че може да го използваш като вдъхновение, нали? Аз прямо следвам едно, две, три, малко неща следвам, но гледам тези неща, които ги следвам да... Да те обогатяват по някакъв начин. Някъде да наборят в добра посока. Да, това е много добра. Значи, това е от добрата страна на социалните мрежи, че можеш да черпиш, нали, нещо позитивно. Това е, че ти го правиш така и супер, но масово не е така. Масово хората... Кой кари хорил, кой кари такова... Да, и то даже повечето пъти може да не си хорил, само да си минал и да си снимал и това е много мъдразни в това фейк време, което живеем, но за съжаление... Добре, мислиш, че има някаква възраст, на която, след която не е хубаво да се почне с спорта? Не, мисля, че всяка една възраст, особено от по-възрастните хора, пак казвам, по-добре да тренират, защото така те поддържат, първо си гарантират малко по-дълъг живот, защото превенция, пак казвам, на всякакви сърдечно-съдови заболявания, което е доста голяма причина от хората да почиват на преклонна възраст, нали? В България въобще не сме добре като статистика. Да, да, мисля, че на второ или на трето място сме по-такива сърдечно-съдови заболявания и с, нали, приключили със смърт. Мисля, че колкото даже като почнеш късно, нали, последно си гарантираш физическото си здраве, пак казвам, когнитивните ти функции ще се запазят много по-дълго, защото честно да си кажа, много е трудно да се живее с човек, който е болен от Алцхаймер. Защото той не е същия човек.
И така ти лягаш на, на децата си. Постоянно се запознаваш с него. Да, това е супер. Ама не ти да гледаш родителя си, който, нали, цял живот е бил твоята, смисъл, сила, да. И не, смисъл, ти, как да кажа, на всяко дете, майка му или баща му си му е неговия герой. И накрая да го гледаш как той не те помни, не знае кой е. Това е тежест, смисъл, те не знаят как да си измият зъбите тези хора, нали. Тежест е за семейство. И така, ти можеш да си, да го предотвратиш това нещо. Сега не казвам, че всеки ще заболее от, нали, старческа болест, деменция и така нататък, но най-добрият вариант е да се предпазим колкото можем. Що не, защо това е превенция и е безплатна превенция. Нали? Не говоря да, нали, тренирането не го говоря като отивам на фитнес и давам едни пари, едни зали и така нататък. Значи това може да се направи на всякъде по всяко време, само да има желание. Да. Може да направим една тренировка тук накрая с тебе. Или ай не. Няма да предизвикам добре. При нека те последват в Инстаграм, там ще ми покажеш. Да, който иска, да. Да не го караме него. Тренировки или дори навънка, ще им покажеш на хората, нали, някакъв. Добре, ти, защото днеска се тренирал вече, да, нали? Да, вече днеска съм се натоварил. Да, ето за. Тренирал. Точно за това, да, няма да те карам, но да, смисъл, няма нужда от някакви специални съоръжения или някаква специална причина. Просто станете и се раздвижете. Дори да са 10 клека с 15 цеви опори с още 10 коремни преси. Това пак е движение, да. Това е минимално, но все пак е нещо. Пак е дигане на пулса, това е дигане на пулса. Тебе се струва, че е минимално, ама на мен в началото още не се струваше, че е минимално. По принцип, да. Значи, аз даже съм... направо почнах с, нали, женските лицеви опори от коляно. Да. Ма те са също толкова полезни, по принцип, колкото поне за нас жените, който не може да ги прави, нали, обикновените, те са също толкова добри. Аз пак казвам, не можем, просто има хора, те има бели и червени мускулни влакна, които определят ти дали ще си по-бърз или ще си по-силен и така нататък, и някой може да е супер бърз, обаче същевременно да няма сила да се набере. А някой може да се набира до безкрая, ама никакъв да го няма на тичането. И затова, както с храненето, така и с спорта, всеки е различен, нали. Той и мене, като ме видят някакви хора и очакват, че се набирам и че съм мятам и че второ и трето. Ще дигаш 180 от тържанка. Да, аз, ако много се напъна, мога, ама това за мен не е правилният спорт. Смисъл, правилният спорт е тая зона, където се чувстваш окей. Да, той от всяко дърво свирка не става, да. Защото, примерно, просто може да си предразположен да си штангист, нали? Да, от това се определя. Смисъл, по принцип, като си малък се определя от качеството, които се развил, сега някои деца се раждат по-гъвкави, други се раждат, пак казвам, с тези, където са, нали, преобладаващи червени или преобладаващи бели мускулни влакна, и това ти определя какъв си. И затова по принцип разбора се прави така, докато си малък още минаваш през някакви спортове, виждаш на което се отдава на едно. Сега мене, примерно, ако ме бяха записали на гимнастика, може да стана добре на всичка, що не? Е, да, но то тук няма школа в Шумен, по принцип. Няма, едно време имаше някакви, смисъл, в Плиска имаше гимнастика, мажоретка и гимнастика имаше. Мажоретки има, да. Има мажоретки, сега в момента в Нови пазар също е една от най-добрите школи. Браво, аз вече става в този регион, не знам какво става, само да не замира спорта, че направо, ако това замре в този град, не знам. Как се обясняваш, че сме повече силни в индивидуалните спортове, пък в общите, в груповите спортове сме слаби? Ами аз мисля, че смисъл, както сме си добри, говорим за национално ниво, нали така? Да. Както си имаме Ивет Лалова, примерно, или Григор Димитров, нали, добри в индивидуалните спортове, мисля, че волейбола, художествената гимнастика също са не много силни спортове. Това също пак е, искам да кажа, както говорихме за бели, червени, мускулни влакна, така и с децата като малки. Има някои деца, които са такива индивидуалисти, че сложиш ли ги в групов спорт, те, как да кажа, на матч може да стане нещо, ще кажат, абе, не повеждат отбора, а повеждат само себе си. Това много влияе на играта отборната. А същевременно, ако си, нали, такъв, искаш да си да играеш с някой, да си, нали, клубен играч, да си... част от отбора, нали, да го пренасяш за... И ако го запишеш това дете на индивидуален спорт, то няма да се справи. То не може да поеме отговорността само да се справи. Той иска да е с някой друг, да си помага. Да, споделената отговорност. Точно така, да, защото в не поемаш, че не си един, те не си справил, че от тебе всичко да зависи. Винаги грешките могат да се покрият от съотборниците ти или съотборника да те изкара по-напред, да ти даде дори гол, да ти помогне да вкараш така нататък.
Но аз мисля, че сме добри както и на индивидуалните, така и на груповите спорта. Но спорта в България е на едно ужасно ниво. Мисля, че това всеки го знае. Ти кои сте любимите спортове? Ами аз имам спортове за гледане и спорта за практикуване. По принцип... Кои гледаш, кои практикуваш? Всичките спортове много ми харесват за практикуване. Значи както може някой да ми каже да ходим да цъкаме тенис, така може да ми каже и да играем примерно само футбол не му играя. Значи това в нея беше супер трудно, часовете по футбол едва се справях, нали? Беше ми, аз краката съм много зле. Да гледам, може би обичам най-много, да кажем, художествена гимнастика, защото много ми харесва направо и всеки път, като нещо е много добро и, нали, знаеш как настръхваш такова спорта, как се влияе по този начин. Значи, да, абсолютно. Значи, просто като гледам, като ги награждават и се сривам, разбираш? Да, еми ето пак по какъв начин ти влияе спорта. Дори да го гледаш, той ти влияе по-добре, отколкото да слушаш новините, да се натвариш, да слигнеш кисел човек такъв. Бокс. Бокс гледах един път на живо, човека два пъти се глътна езика, на третия път не можа да се изправя и от тогава не съм гледала бокс. Аз и по телевизията вече няма да гледам бокс. Ами те там майки спестяват тия кадър, човек. Много салонно, направо си едно минимум пият. Да, и това не е много добрия вариант по принцип, защото пак става това с дигането на кортизола, дигането на кръвното налягане и пак така това вълнение прекомерното също не е много добре. Защото нали се ще гледаш някой, кажеш дари го той, нали са тези жени? Да, почваш да се агресираш. Да се надъхваш, да, точно са... Ама аз, като го гледах на живо, първо че се натържих от нали, това, което ставаше, ама през цялото време... Бъркотон, че да... как го напиха. Ама човек стига и беше много страшно, лях такова. И следващия момент, аз направо с дея така, аз се изнервам, към ба човек, удари го той, нали, събори го на земята, което е... По-отстрани изглежда много лесно, обаче реално да, си... Да, смисъл, аз съм хорила, в днес сега съм учила и бокс и направо човек. Първо, че тренировката ми точно на 30 минута приключва, защото е супер, той има анаеробни и аеробни, нали, натоварвания. Супер е, бокса работи повече в анаеробна, смисъл до около 1-2 минути са ти повече натоварвания и умираш. Анаеробно означава без кислород. Да. И браво. Тук ме свечели. Много са трудни тези тренировки и аз и от там, значи може би бокса и... Значи, като цяло си се ядна за към спортовете. Да, обичам всяка спорта, нали, пак казвам, няма... Шаха много време, човек, шаха... Е спорта, ма. Да, спорта и едно време много играх с баща ми. Ма вече не сме едно време. Вече ако му слуш да играя шах, просто няма да знам какво да правя. Какви книги обичаш да четеш? Книги, честно казано, аз споделих, че имам голямо влечение към медицината, но обичам да чета последната ми книга, нали, така медицинска, която прочетах е А дали не е B12. Това е една книга за да, която, нали, защото липсата на B12 е много често срещна в днешно време и е супер трудно откриваема от лекарите. Защо? Защото много трудно се хваща на кръвните тестове и защото почти всичко не изчерпва B12. Тук искам да загадна за хората, които взимат в дискотеките, тук в Шумен не знам, но в София масова практика балони с райски газ. Този райски газ изчерпва супер силно B12 в организма. Ако имаш ниски нива на B12, това води до, примерно до депресии, до множествена склероза, до падане, такова припадане, тук хиляда неща са. В смисъл, B12 е един много важен витамин в тялото. Но е много трудно откриваем, пак казвам, заради и все пак защото сме в България. В смисъл като цяло. Мисля, че по Черноморието имаш такива практики, но... С балоните ли? Да. А не знам наистина защо си го причиняват хората това нещо. Райски газ има и в упойките, по принцип. Не знам дали си оперен някога, аз съм оперена на няколко пъти. Съм, да. Да, и не знам къде се събуждам, не знаеш, че не знаеш къде се намираш. Пълна упойка не ми е слагана. Оф. Само в гръбнака. Това е добре, това е добре по принцип, че не си бил под пълна упойка, но е такива... Приятно не съм чувал, че е неприятно събуждане. Ами аз като лежах един път от няколко ми пъти, които лежах под пълна упойка, беше една жена крещеше като момна около 15 минути около мене. И накрая ми обясниха, че защото такъв ефект ти прави то райския газ и, нали, в упойката. И същите тия хора го взимат то райски газ, без да им се налага в дискотеката и така. В смисъл, да. Те си, сами си влияят негативно на телата си, но това си е тяхна
работа. Кофти избор, нали? Да, и аз мисля, че е кофти избор, но това е като цяло. Аз обичам да чета книги, които са нещо, което мога да науча. Преди това четах какво да правим, докато дойде линейката. В смисъл, някакви такива неща са ми супер интересни и аз много обичам да чета такива книги. Не обичам да чета, примерно, въпреки съм чела, любовта да е 3 години, не обичам да чета любовни романи и така нататък. Бузи. За мен са бузи. Да, съжалявам, ако някой обича да чете такива неща, според мен също са бузи. И загуба на време. Но да, все пак, секси е различен, има секси, много романтични хора и... Добре, в НСЯО наблягате ли много на медицинските, на биологията, на химия? Да, много се набляга и ако има хора, които твърдят, че в НСЯ не се учи, не се прави въобще, защото в НСЯ се учи супер много. Първото, което е, имаме част по анатомия, имаме часове по анатомия, имаме часове по биомеханика, имаме часове по спортна медицина, имаме часове, това е говорим само за бакалавърската степен. Имаме часове по физиология, а в тази сега, където аз съм я записала, имаме дори часове по спешна помощ, защото аз твърдя, това е че да. Това е добре, защото всеки един тренер на мен лично ми се е случило на тренировка, въпреки че много внимавам като тренирам с жени, нали как ги тренирам, да ми каже, мале, много ми стана зле. А то може да си стане зле по 100 причини, но трябва да знаеш как да реагираш, защото ако жената припадне пред тебе и не да си изкараш акъл, да не знаеш какво да направиш. Често почват да ги вдигат, което по принцип са... Да, трябва, ако трябва да кажа, повечето пъти трябва само да им се дигнат краката, защото когато тренираме, примерно когато въртим едно колело, кръвта слиза много в крайниците или заради гравитацията и защото е по-трудно да се изтласка нагоре кръвта към сърцето, нали, към нагоре и кръвта остава долу в крайниците. И рязкото ставане от колелото, примерно, може да ти причерне и да припаднеш. Да. Това, примерно, един човек, който е изкарал 3 месечен курс, сорима, няма как да го знае човек. В смисъл така е. Ти като треньор, според мен, това е много важно да се знае, че носиш отговорност за човека, дори за живота му. Защото, примерно, ти можеш да го натвариш така днеска на тренировка, че да получи инсулт, бе, човек. В смисъл всичко се случва. Те за това се правят, нали, специални програми и то, нали, не програма месец за месец, а програма направо за цялата година се правят програми за тренировките специално. Аз... Професионалните спортисти. Да, да. И то е много, много е важно и да слушаш тялото си. Пак казвам, ако днеска не ти е до тренировка, или примерно ако си тренира с някой и кажи днеска човек не ми се тренира, нали, не ми е до такова, и си измисляш някаква по-лека програма и примерно ти за тази едногодишната винаги трябва да се тренира структурирано. Мисля, не можеш да отиваш да правиш някакви, нали, глупости, защото водят до неприятните ситуации, които обясних и по-рано. Ти има една такава статистика, че реално януари месец е най-силният за фитнеса ти. Да. И... Защото всеки си обещава. Да, всички отслабват от 1 януари и реално 20% от всички купени карти реално стигат до февруари месец. Да, не бълната не издържаше до бълната на януари. Аз... 80% отиват на една тренировка, нали, купуват с картата и правят една-две тренировки. Да, тази мотивация много бързо стеква и аз наистина апелирам хората да опитват да запазят, дори да, как да кажа, смисъл да опитват да запазят физическата си активност по някакъв начин. Смисъл, дори да загубите мотивация, хора, намерете нещо, което да ме мотивира и дори отидете за, пак казвам, за 10-15 минути в тази зала, направите нещо, дори колко да го изградите този навик. Аз за тренировките до януари, февруари месец, аз ти бях казала, че работя в фитнес и наистина е така, виждаш как януари всички са юрват, правят си карти и ходят първите две седмици. Което е доста нелепо. Да, доста... Как това може да се промени по някакъв начин? Но мисля, че човек наистина, аз това и искам повече, аз се го казах преди малко, искам се повече в пространството да се говори за тези неща. Нали, искам повече да се обръщам внимание по телевизията, примерно, не искам да се включвам телевизора и да гледам някоя плеймейтка как ми говори как е живяла в Дубай 3 години. Не ме интересува, наистина. Искам да гледам за климатичните промени, които се случват, нали, някакви решения и да запознават хората с тях. Защото на мене ми викат, примерно, че то такова нещо не съществува. Оня днес се говори с една приятелка и тя ми вика, за какво да се хвърлям отделно отпадъците, след като те идват в една кофа. Да.
Да, бе, човек, ама в тая, когато отидат на депото, да, да кажа, искам много държа, там от човешката ръка се разпределят кое е пластмаса, кое е хартия, въпреки че са събрани заедно. Кое е пластмаса, кое е хартия, кое е стъкло. Това се прави с цел, защото може някой малумен човек да си свърли, примерно, да си свърли, примерно, стария диван, там, където трябва да е пластмаста. И ако хората без да, нали, отделят ръчно на ръка, слагат направо в казаните, примерно за, за обработка на пластмаста, ми дървото не е за само. Да. И се, примерно и за това не се говори, хората не знаят, защото аз като ти казах, тя ми вика, мале, вярно, нали, ари, аз вече, аз мислех, че нали, всичко отива на едно място в депата и се заравя в земята. Не, не е така, но това не се говори от хората. Също така не се говори, примерно за, да кажем, за колко е по-добре, вместо да ви се налага, нали, в главите да ви се набива, че трябва да карате последен модел кола, примерно, че може да използвате автобуса, особено за София, където не може да се разминеш от коли. И замърсяването на въздуха и всичко. Смисъл, това, което ни показват днеска социалните мрежи в днешно време, е как само коя или кой по-хубава кола си е купил. И е супер срамно да се влозиш в градския транспорт, което за мен това не е окей. Може и ако манекенките да почнат да се правят селфитата в градския транспорт. Да, човек, не, защо? В смисъл, аз оня ден гледах Мис България, в момента, която е девойката, нали? Защо тази девойка излиза и почва да говори, че нейната мисия, каква била, май беше говорила, че нещо за пак еко. Добре, жена, излез пред хората и кажи така и така, аз подкрепям примерно движението в автобусите, млади момичета, млади момчета, возете се повече, примерно, нали, и давай им добър пример, човек. Смисъл, говори за това нещо в телевизията. В публичното пространство. Да, смисъл, върши някаква работа, ти си излязла там, без той хората ще наплюят, то е ясно. Да. Но да, пак сме в България. Да, но се опитай поне на някой да вдъхнеш нещо. Да, искам да се говори повече за тия, примерно, еко неща. Искам да се говори повече за инициативи, хората да бъдат по-добри, примерно такива неща да слушам по телевизията, пак казвам за спорта, искам да се говори за здравето, как може да, нали, да превентираме много заболявания, много, защото все пак... Да, ето, по принцип германците постоянно да спортуват. В смисъл това, че се завършил примерно университета или че се завършил казарма или нещо такова, ще им, там може да ги видиш на по 60-70-80 години хората. Хванали, вярно, бавно се движат, обаче хванали едни щеки. Да, хора с щеките, между другото това е много полезно, защото с щеките, когато движиш щеката, движиш и горната част на тялото. Да, и не натовариш толкова, може би... Точно така, да, точно така е, това е едното, за което го правят, нали, за, за раздвижане на ръцете и краката едновременно. И другото е сега, защото примерно в планината е ясно, че винаги може да се претрепиш. Нали, да, за такова, да. И това ти е от друга страна. Защото аз някой, знаеш колко често се случва в България да кажеш, той е пък къде тръгнал с тия щеки по улиците. А той е тръгнал човека точно защото включваш краката и ръцете едновременно. Смятай колко не е културата, че ние не знаем. Представяш ли за какво се говорим? Което е... Примерно комунизма, по време на комунизма, преди да стартира учебния ден, са тренирали, правили са физзарядка. Даже си се бях записал, защото работих в един денонощен магазин и огоре-долу около 4,5-5, някъде 6, бяха пуснали един стар запис на, от комунизма, нали, как един човек ти говори сега, движете ръцете. Но супер, че аз съм много потребен. Една така приятна мелодика. И ти казва, какви, човек, какви упражнения да правиш, нали, сутрин като станеш, пускаш си радиото, правиш си зарядката и тръгваш. Не, ми така се прави, всякакво правят днешната младеж, пушат една цигара, пият едно кафе и отиват за първи час. Еми не, човек. Сега разбирам, сега че сте пушачи, ви има и други пушачи, нали, да, които такова, не казвам нищо, но все пак. Хубаво, пушенето не помага, няма да станете по-готини като пушите цигара. Да. И аз бях пуснала да пуша, защото беше, аз бях на 14 години тогава и беше супер модерно. И направо сега първите няколко цигари ги изпуших, направо ми се умираше човек. Много ми беше гадно. Но викам си, не, трябва да съм модерна, трябва да пуша. Трябва да се впишеш в групата. Точно беше за вписване, не беше, дори не ми беше интересно, в смисъл аз мразех аромата на цигари. И така се почна една зависимост, но се радвам вече трета година. Прибори ли? Да. Напълно и вече не искам, но мога да седя около пушача, ама да си помисля да си дръпна цигара, не. Не, браво. Това е най-правилното ми решение, ще спря да пуша.
гледна точка и на здраве. Въпреки, че съм пушач, малко ми е неприятно да се около не пушачи. Да им духаш лицата. Е, да, вярно е така, да избягвам, даже да. Като вървя по улицата, като дори някой по-малко жити, нали? Браво, да аз... Да се пазя такъв, въпреки че... Или да си хвърляш фаса на земята, това направо не. За мен. Никога не съм го правила, съм се опушила съм, гасти си фаса, ако някъде да го сложиш, сложа в чашка, в трубичка, в нещо, няма да си хвърля на земята, защото хора, това също където не се говори, фаса не се разгражда. В смисъл, той първо, че трови почвата, защото има там никотини глупости, които са в самия филтър и когато попадне в земята, трови почвата. Другия случай е как, колко е неприятна гледката на 1800 цигари, така на всяка крачка, което е гледката във всеки голям град. Да, не е готово. Всеки град, даже не е. Аз много рядко се позволявам. И аз и дали съм се карал на хората, какво бречет. Аз съм се карал, но никой не може. Много рядко, особено в Шумен, в София, никога не съм виждала да се свърли цигарата на земята. Но в Шумен, аз не знам, тебе разправях случая с човека, който ще да изпотроши една пейка и му казах, нали, човек, какво правиш? И той ми вика, нищо смисъл няма да я щупя. Смисъл, уриташе една топка по пейката и тук нарисуваните е много яко са нарисували на кьошковите. Джамията също. На кьошковите. Те са май от София дойдоха някакви художници да ги изрисуват. Да, да. Направено е нещо за този град да е по-красив, да е по-интересен и. А, за пейките, които са на кьошковите ли? Да. Да. Те, нали, с български филми са такова. Да. Имаше щупени, имаше две щупени. Това беше супер нелепо. Ами. Много вандалщина в нашия град. Един добър старт е дарен с тази идея и с това, което се случи миналата година. Шумен и Бурен фестивал, аз да ти кажа, ако не знаеш, имаше един фестивал тук Шумен и Бурен. Мисля, че се сещам. И бяха поканени наистина най-големите светила в графити изкуствата. Насимо се казва един от най-известните. Той е в Лос-Анджелес. Е бил навсякъде, е бил световно признат графити артист. И в София има много работи негови. Той е тук от Търговище, мисля, че. Наш човек, значи. Да, близо от квартала ни човек. Да. И много хубаво, защото става по-красиво, нали? Изкуството се вплети в градския пейзаж и стана по-яко, защото като минаваш като към кьошковите, виждаш, нали, красиви... Ама седят ли графите още или някой ги надрасва отгоре вече? Не. Добре. Това значи добре, защото аз в Шумен виждам само лошия пример. Онзи ден слизах от паметника надолу, бяха изгорили, нали знаеш как има едни храчета засадени над самите чешми. То не е, нали се спуска водата надолу по такива едни бетонни плочи, бяха изгорили храстите на третия ред на тези плочи. Много неприятно ми стана, човек. 100% е било нарочно, защото сега... Ясно е, че някой без деска няма да го направи, няма да учиш да запалиш без деска. Или някой му си фърлил фасовица, вика. Ами аз, те бяха сложили някаква инициатива, явно шуменска, бяха сложили, което беше много интересно. Примерно дървото отзад е дъб, сложили табелка, това е дъб, инвазивен вид, примерно за България, така нататък. И описание супер яко. И като минах първия път, като видях, викам, мале, е много готино. Наистина да. Смисъл, защото все пак паметника си е паметник и идват и тук и туристи, нали, от България, от чужбина. Еми след 2 месеца, като се бях върнала отново, те бяха дръпнати от земята, направо с цимента по тях и изпочупени. В момента няма нито една такава табела, където да е окей. Да не говорим за омръсотията, която е горе, всеки пи, яде, фърля си. Днеска видях чаша на Макдоналдс, не знам в Шумен да има Макдоналдс. Все още няма. Не знам къде от Варна си носи Макдоналдс, нали, чашата на Макдоналдс, пи тук и я фърля тук, но много нелепо. Родители, възпитавайте се децата на някакви човешки качества, защото ще им пречи в живота, в бъдеще това, ако са такива вандали, ако се остане вандалщината в тях. Еми най-малкото към природата трябва вече не сна... Да се замислим. Не знам, то трябва да действам. Вече е късно да мислим, вече трябва да действам. Не може да ми обясниш, че януари месец няма сняг. Да. И е 15 градуса навънка. Да. Днеска беше, пак беше студено и беше 12 градуса, пък сме 5 януари. Са супер, аз пак казвам, помня с една приятелка, един път се прибрахме от училище 11 клас Моника
И тя ми вика, човек, беше ми викала, едно искам да участвам в Survivor, ала бала, и то тогава беше паднал някакъв сняг. Тя ми вика, човек, остай има тук, аз не мога да пребера. Сева се беше качила на Еверест, нали за се, защото сняг вали в лицето ти супер студено и 15 км направо на трупва за 5 минути. Това беше едно време. Пък сега... И чувам много често, о, много яко, че е толкова топло времето. Ами не, всъщност не е яко, защото така и културите нали, не могат да се развият, които са засети, нали. И язовирите са празни. Празни язовири, да, особено тук в Шуменския, с Шуменския язовир, тук Ястребино и така нататък, постоянно има проблеми. Животните не са, че са окей, нали. И най-лошото, примерно, тръгват по-рано да цъфат кокичета, дървета, миналата година кайсиите, значи аз имам кайси в двора, заминаха ми кайсиите. Да, беше много гадно и горката кайсика и то, в смисъл, тръгна да разцъфа, после падна един сняг по никое време, което беше много тъпо. Много странно. Да, много странно и умря кайсиката, за съжаление. Не можа да ям вкусни домашни кайси. Без това, това, което ядем по магазините, не е храна, каквото да си кажем. Пластмаса. Да, това искам да застегна, ако може, нали, само набързо, ако може повече хора да, когато влязат в супермаркетите, нали, да гледат, когато нещо, нали, защото това е хем здравословно за самия организъм, хем за икономиката, хем за природата. Картофи, домати, краставици, всичко гледайте да е българско. Мисъл, то си пише на етикета, произход България, произход Турция, произход Италия. Първо, че тая дългата верига на доставка по принцип не е добра, защото има книги, които са примерно за българския геном. Там се казва, че българите трябва да си ядат българско, италианците трябва да си ядат италианското и така нататък. Не съм против още, аз не обичам италианската кухня, не обичам гръцката кухня, но все пак колкото може повече да си, за да сме здрави, да ядем това, което нашата земя го ражда и което е близо до нас. И близо до нас говоря, ако живееш в София, купува си нещо, което е произведено в банка. Тая верига е най-добрата, смисъл, където е най-късата. Вече колкото е по-далече, първо, че те го бърят то ясно зелено, за да може при нас да дойде добре. Второто, което е аз на тебе, да, това ти го бях казала, една слива ми държи 3 седмици човек. Това нито е слива, нито не знам. Мисъл, аз късам една слива, примерно от градината, където ти казах, че кайсиката ми замръзна, ми тя след 15 минути вече ми е станала нещо. Заминава един, да. И което още не е окей, нали? И смисъл, колкото може хората да избират българското и да избират това, което е най-близо от тях. Защото дори пътя на доставка, това са бензин, да дойде от Италия до България, примерно, пак говорим за замърсяване и пак за негативни последици върху околната среда и върху организмите ни. И ще стимулирате българските производители? Много да, защото българските производители, аз много се интересувам по принцип и от аграрните новини, от нали, какво става в аграрното производство. Много при нас е проблем тези евросубсидии, много изкривяват пазара. И повечето пъти дори една Румъния я субсидират много по-добре и в момента даже знам, че има проблем с картофопроизводителите, защото навсякъде са супер добре субсидирани, но България не са. И когато затворихме, ясно е, ресторанти в момента са затворени, на всяка където хотели, където може да се ядат тия картофи, хората са си произвели продукцията и в момента нямат къде да я реализират. И защото в Европа, примерно в една Румъния, която казах, че е едно доста по-субсидирана, цената на картофите примерно е 25 сотинки, а нашите българи няма как да ги продадат под 50 сотинки, защото ще падат на под себестойността. Има дискриминация, защото субсидиите не са във всяка страна едни и същи, да речем. То, между другото, това не знам дали, не знам как е. Мисля, че е така наистина, че в някои държави се дава малко повече, да. Но при нас не проблема е, че повече. Знаеш, корупция, отиват в едни, ти можеш да нямаш земя, но по документ се водиш, че имаш, лапаш едни пари, човек. И това е. Аз колко земеделци задавам да кара такива колелет, няма как, ако ходиш, бачкаш на полето, няма как да... Няма да имаш нужда от такава. Има как, обаче реално тук не се случват така нещата. Тук реално са изкривени нещата. Не, кажеш, всичко е много изкривено. Това е силна. Не знам нещата. Значи това ще е тема на следващия разговор. Е така да обсъдим всичко лошо в държавата и да сложим позитиви и негативи. Аз не знам за може, позитиви колко. Добре, другия път като идваш насам. Да, ще направим такова. Так му да си хейтна едно спокойно, да мъча всички, което има да кажа. Аз това ти казах преди малко. Не е така, като седнем на маса, нали, като се отпуснем. Много сме силни. Да, събаряме държавата. Да,
Да, и другото, което е като нали, най-опасните теми са политика и религия, да споменеш нещо по тези теми, защото тя без да искаш си някой ще засегнеш. Дори да се говори с някой, нали, да, да са окей нещата, ще чуй някой, ще каже, това не е така и почета, не е на скандали, не проблем. Ама то реално няма и много полезно, полезна цел това нещо, това говорене. Хубаво да, е да се обсъждат политики, нали, дали това да наблегне държавата или дали това да... Ма ние нищо да не правим, не само не са говорим, то се буку, по не е буку, да, всички са букуци, нищо не става, Бойко е виновен или някой става. Да, да. И реално ни предлагаме решение. Ни предлагаме алтернатива, да. Също тия протести, които се случват, тия протести по принцип са, когато протестираш, ти си за нещо. Или? За промяна. Да, за... Примерно искам кафтетата ми да строят 3 стотинки, а не 8 лева. А не, да. Примерно. А не, не искам той продавач на картофи, защото той ми ги прави 8 лева. Просто казваш за какво си. Да, така е. А не против какво си. Защото ти как мога да кажеш винаги против какво си, обаче за какво си, нали, не се чува. Аз честно ти кажа, ходях на протести, защото ми е писнало отново неща. Аз пак казвам, завършила съм учителски и принципно... И образованието ни не е добре, и всяка съм се заселила към медицина, за да уча и здравеопазването ни не е добре, а бе, като цяло нещо ни не е добре. Не беше, това в медицината има нужда медицината от хора като тебе. Да, благодаря. Но искам да кажа, че все едно просто аз сега, нали, горе-долу ми знам проблемите, примерно проблем с здравната каса. Супер големи проблеми, човек. Супер нямаме, големи проблеми с здравната здравна каса. Нямаме конкуренция в здравната каса. Той го говоря от 18 000 години. Не може на входа да има едно нещо, на изхода да има много неща и да има конкуренция. Когато има три каси, примерно, те ще се състезават коя каса да обслужи пациента в най-добре начин. Не, нещо не е добре. Аз си казвам наистина, смисъл, е за това, примерно, аз излизах... Чакай малко. Какво? Чакай. Чакам. Ще задам един въпрос от интервютата за работа. Как се представиш след 5 години? Секунда. След 5 години се представям като живи и здрави. Да кажа, се представям като човек, който се занимава точно с това, което казах, с медицината, да помага на хора. Но дали ще работя в спешна помощ, както си ти казах, да, или искам да обвържа по някаква моя концепция, примерно медицината със спорта и да си създам нещо мое, като примерно, как да кажа, аз даже не знам някаква концепция, която да е, нали, свързана с тренировки, с хранене, с лайфстайл и така пак също да помагам на хората, примерно да излекуват някакви състояния. Сега за заболявания не знам колко мога да повлияя, но състояние, спорта, твърдя, че на 200% за състояние може да помогне, защото има разлика между заболяване и състояние. Сега, да, е ясно. И се представям като някакъв човек в тези хуманни, в тази хуманна работа. Искаш да помагаш. Да, не знам защо. По принцип съм доста и крив човек и примерно постоянно са дразни от хората, но същевременно, примерно съм много такава, аз ти казах на теб. Се ми излиза някаква ситуация, нещо да стане пред мен и да трябва да помогна и аз в това съм намерила призванието. Иначе имаш чувство за справедливост развито, може би. Надявам се. Да имам такова чувство, но да, и съм много жалостива и така не мога да гледам хората как страдат, не мога да гледам хората как се мъчат, искам да им помогна като цяло и примерно дори да е ниско заплатнена работа да работя, пак бих работила, отколкото да работя нещо по-високо платено, но да не ми доставя нужното удоволствие. И бро. Това беше добър завършек, мисля ти. Абсолютно. Благодаря ти, че отдели време. Я ти благодаря, че ме извика втори път да си кажа. Много съм доволна и от разговора. И дано достигне до някой, нали, така, по-голям контингент от хора и дано повлияе на някой с дори една моя дума, която съм казала. Дано да сме помогнали на някой. Да. Да почне да спортува и да продължи да спортува. Да, и да, да, да си, как да кажа, да си нареди целите си и мислите си в главата и ако мога да, нали... Ще направим още едно виждане според мен, да обсъдим другите работи, където има за обсъждане. Пети полк на треморета канапета. Цъкаш наляво, канапе. Цъкаш надясно, канапе. Цъкаш по средата и ставаш канапе.